Здравейте! Днеска времето е прекрасно, затова реших да излезем да се разхода в полето, сред природата малко. Ще ви покажа квартала, в който аз живея. Той е прекрасен. Ето това е кварталчето. Накрая на сълцето. Много приятно място. Продължавам серията за това какви са инструментите, позволяващи да използваме Multi-Language Tool. Защо е добре да преведеме своите видеоклипове на чужд език? Да ги дублираме или да им добавиме субтитри? Ами защото така печелиме повече аудитория. Нормално е, има хора, които се интересуват от темите на вашите видеа и ми говорят вашия език. Така че, ако направите видео на техният език, те с радост и с удоволствие ще го гледат. Ще кажете, само субтитри са достатъчни. Ами не, има твърде много хора, които предимно слушат видеята, пътувайки за вкъщи, в колата, в метрото, по-малко ги гледат, така че е важно видеото да бъде на техният език. От друга страна, не трябва да пренебрегваме субтитрите, защото, за съжаление, немалка част от зрителите имат проблеми със слуха. Давайки им възможност да четат субтитрите на вашите видеоклипове, вие ги приобщавате към вашата аудитория. Ако харесвате видеоклиповете, натиснете лайк. Ако ги намирате за полезни, се абонирайте за канала, за да не изпуснете кога ще бъде следващият клип. Поставете коментари под видеоклиповете, за да разбера кое е полезно за вас, какво още ви интересува. Ако има платформи, които искате да представя, също ми напишете в коментарите. Разчитам на вашата подкрепа. Благодаря! Продължаваме серията видеа за това какви инструменти има, за да постигнем този резултат. Аз чакам с нетърпение Multi-Language Tool на YouTube. За съжаление, той все още не е достъпен за моя канал, но се надявам скоро да бъде. Затова се подготвям и не чакам в последния момент. Съветвам ви да го направите и вие. Ще ви покажа различни инструменти, разгледайте ги. Както вече казах, аз съм избрал своя фаворит и го ползвам постоянно. И въпреки, че ще ви показвам различни инструменти, аз правя моите видеа на Rask. Ще дойде времето и да ви го представя и него, но нека сега да ви представя един друг инструмент. Кой инструмент ще използваме днес? Той се казва Coupling и можете да го намерите на адрес coupling.com. Инструментът предлага много опции за обработка на видео. Като влезете в първоначалната страница на инструмента, трябва да направите регистрация и да изберете план. Като платените варианти дават много повече възможности, разбира се. Имате възможност да добавите към проекта ваши партньори, с които да работите. За целта на днешното видео ще добавя едно клипче, за да видим как се получава. Ето това е дашборда. След като отворите дашборда на Coupling, можете да качите клип от компютъра си или да изберете такъв от YouTube. За целта на днешното видео аз качвам кратък видеоклип и след като клипа е зареден, мога... Здравейте! Защо е важно да сложите допълнителни субтитри или да озвучите видеото си
на някакъв чужд език. Капо им дава доста възможности. Можете да добавяте елементи, можете да добавяте снимки, можете да добавяте видеа, можете да добавяте текст, можете да добавите субтитри и можете да изрязвате клипа. Но в този случай нас не интересуват най-вече субтитрите. Затова натискам бутона на субтайта. Мога да кача файл с субтитри, ако имам такъв, или да му дам автоматично да ги направи. Избирам езика, от който се говори, и езика, на който искам да бъдат преведени субтитрите. В случая ще избера английски. Както виждате, в свободната версия софтуера иска непрекъснато да бъде обновен, да платите допълнителни пари, но аз няма да го направя. След като съм задал езика, от който трябва да преведе субтитрите и езика, на който трябва да бъдат преведени, натискаме Auto Subtitles и изчакваме, докато софтуера си свърши работа. Това поле тук можем да изберем стила на субтитрите, как да изглеждат, какви да бъдат, също така как да бъдат подразнени, bold, italic, така нататък. Субтитрите са готови, сложени на тайминг, превода е относителен. Затова можете да извършите някакви поправки, ако се наложи, и в тайминга, и в текста. Простичко е, така печелите аудитория. Изучаването на чужд език дава възможност на много повече хора да гледат и да слушат вашето видео в цял свят, независимо дали говорят вашият език. Както виждате, позицията на субтитрите, която съм избрал, е малко голяма, но за това мога да ги намаля или да ги удължа, да намаля размера им до такъв, какъвто пасва на размера на... Освен всичко друго, повечето хора често слушат подкастовете, а не ги гледат. Така че това дава възможност на хората да бъдат в своите автомобили, пътувайки към вкъщи и да слушат вашият подкаст. Трябва да внимавате за грешки в превода. Това е важно, защото не винаги превежда коректно. След като субтитрите са готови, в платената версия можете да изберете да изтеглите файла с субтитрите в три различни формата. В безплатната версия нямате тази възможност и това, което ви остава, е да използвате тези субтитри, като качите клипа си в YouTube, добавяте субтитри и започвате на ръка да копирате текста. Това не е толкова страшно за кратки видеоклипове, но за един 30 минутен или повече подкаст е доста неудобно, така че тук определено трябва да изберете платена версия. Както виждате, най-евтиният вариант е $16 на месец, $50 на месец е следващата опция, която дава много повече и имате възможност, ако сте фирма, да сключите персонален договор. Платения вариант дава достъп до стокови видеа, дава достъп до изтегляне на субтитри, дава достъп до обработка на видеото и изтеглянето му без воден знак и така нататък и така нататък. На който му е интересно, може да влезе и да разгледа. За мен това беше един от първите инструменти, които използвах. Освен всичко друго, той има ограничение в времето, което можете да преведете в безплатната версия, т.е. по-дългите подкастове, освен че трябва да копирате текста на ръка, трябва да ги превеждате и на части. Инструментът има своите достоинства, но има и своите недостатъци. Както казах, за аз го използвах в началото, преди да открия моя любим инструмент, който използвам и в момента, за да преведа това видео. Отскоро имат опция да създадат и кратки видеоклипове от вашия видеоклип. Отново качваме видео и, както виждаме, тук дава грешка, защото клипът е твърде кратък. Това е един недостатък, според мен, който, надявам се, скоро Capfing да поправят.
Това е платформата Капвинг, която искам да ви представя днес. Напишете ми отдолу в коментарите какво мислите за нея и дали искате да ви представя някоя друга конкретна платформа. Ще продължавам да правя тези видеа, затова не забравяйте да се абонирате за канала, за да не пропуснете следващият клип. Дайте един лайк, за да подкрепите труда ми и да знам, че има смисъл да правя това за вас. Благодаря, до скоро! Хей, хора, които останахте до тук, много ви благодаря. Сега ще разберете, че е имало защо. Докато монтирах този клип, Каплинг са направили някои апдейти, които са супер интересни. Аз доста си поиграх. И всъщност истината е, че целият клип го направих в Каплинг. Така че очаквайте скоро да ви направя един клип отново за апдейтите в Каплинг, защото определено е много интересно и си заслужава. Има дублаж, има субтитри, и най-вече има възможност за клониране на гласа. Ще се видим съвсем скоро отново.